бързо зарядно за телефон Energy Ultimate 38 W с USB-C и USB-A, два порта. Ето го вътре какво представлява. Характеристиките: USB-A 5 V 3 А, 9 V 2 А, 12 V 1,5 А, USB-C 5 V 3 А, 9 V 2,22 А, 12 V 1,67 А. Ето, включено е в колата. Показва 5,22 V. Това в момента, къде съм го включил, е тестер на какво напрежение и какъв ток дърпа устройството, в случая телефона. Не съм го включил, сега ще го включа. Ето, включи го. Показва 9,14 V, 9,13 V, 0,67-0,71 ампера дърпа. Може би, защото съм включил в момента да снимам. Преди показваше около 1,7-1,8 ампера.